По информация на директора на Културния институт Николай Ненов, цените за вход на обектите на регионалния исторически музей не са променени от 2006 година. Предложението за корекция е продиктовано от необходимостта да се правят отстъпки на организирани групи, нещо, което е обичайна практика. След обновяване на музейните експозиции, интересът към тях се е увеличил, а с това и необходимостта да се предоставят по-комфортни условия на посетителите. Това налага цената за вход за възрастни да се повиши от 4 на 5 лева. Според ръководството на музея, дори и така, билетите няма да бъдат по-високи в сравнение с тези в други градове на страната. Предложението е входът за студенти и ученици да стане 2 лева, за организирани групи над 5 души по 4 лева на човек, а беседата на български език да бъде с цена 10 лева. Реално увеличението е с 1 до 2 лева. Припомняме, че през миналата година на най-голям брой посетители се радваше екомузеят, който е бил видян от над 17 800 души. След него се нареждат Ивановските скални църкви и средновековния град Червен. На посетители се радват още Пантеона на възрожденците, Историческият музей, Римската крепост Сексагинта Приста и музеят на градския бит.